Гран призьори от София, вече настоящи и гран призьори от Приморско. Господин Захариев, как се чувствате? Не са ли тежки статуетките? Не. При това положение, което напоставяте за втора поредна година да спечелим Гран-при, ние се чувстваме много горди, защото тази годишната Гран-при е спечелена в конкуренцията на много силни колективи. Тази година фестивала надхвърли себе си. Наистина имаше, всички колективи бяха на много високо ниво, показаха страхотни костюми, страхотни изпълнения и това, че ние сме се наредили на първо място след тях е наистина за гордост. И аз благодаря и на тези, които са гласували, и на организаторите, които сте се постарали да поканите такива добри колективи. Между другото, решението за Гран-при беше колективно. Публиката и ръководителите на групите, скъпи приятели, ръководителите на групите гласуваха и дадаха своят глас именно за Габровче, което аз дори нямам. Наистина е голяма радост и голямо щастие да спечелим за втора поредна година това Гран-при. Вие сте главен виновник за осъществяването на танцът на дружбата. Зад кулиси, преди да започне танца между всички колективи, аз попитах как се казва танца, вие казахте танца на дружбата и ето вече имаме име на танца. Справиха ли се изпълнителите, бързо ли влязаха в българския народен танц и труден ли е той за тях? Абсолютно за много кратко време се умяха да го направят, тъй като колективите бяха много добри, изпълнителите в тези колективи на много високо ниво, така че това, което им се покажеше, го правиха много бързо и наистина при положение, че 9 колектива танцуват заедно български фолклор, това би трябвало да се нарече танц на дружбата. И той наистина е такъв. И той наистина е такъв. Браво на всички, не само те, които играха в този танц, а на всички изпълнители от всички колективи. Вашето пожелание към Еврогрейд, към колективите, към тези, които ще ни гледат и към града? Към града. Мога ли да започна първо към града? Може. Не знам дали е неприятно чувството, че никой от община Приморско не пожела да дойде нито на откриването, нито на закриването на фестивала. Това за града е много. Това, което вие правите за града е много. Една седмица тази сцена, тази така наречената зала беше претъпкана. Всяка вечер имаше по над 2000 зрители. Общината би трябвало да се замисли малко какво правят хората от Еврогрейд и за общината. Тук пише община Приморско. Пише, да, те са община Приморско. На тяхната сцена сме. Да, и за те всички гости на града и местни, вие правите наистина много. 6 дена ги забавлявахте. Нека да дойдат, да поздравят колективите, поне с едно благодарим, че сте дошли на нашата земя, в нашия град. Това е пожеланието. А към Еврогрейд продължавайте все така. Отдавна съм разбрал, че пътя, по който вървите, е правилен. Всяка измината година се старайте все повече и повече да направите този фестивал не е само сух фолклор, а да има и шоу вътре, което да развлича и изпълнителите, и хората. Смятам, че от конкурса Мис и Мистер останаха точно с такова чувство на шоу програма. Сигурно са останали. Аз останах много приятно така след конкурса. И здраве и щастие на всички, на целия екип, на всички организатори и да ви върви по вода. Лъчезар Захариев, скъпи приятели, гран призьор от София, гран призьор двукратен в Приморско.